Госпожо, как се казвате? Радка Илиева. Откъде сте? От Плевен. От Плевен сте. След един стрес, вие сте нарушили здравословното състояние, нали така? Да. Как се чувствахте тогава? Много зле. Не можех да спя, получавах парени, което лекарите не можеха да установят. Един път е от стомаха, после гръдната коса, след това в устата ми, като че ли имаше лют пипер духнато и почнах да кашля. 8 месеца кашлих, лежах в АВИС Медика в втора база за алергия и никаква помощ. Казва ти 7-8 месеца? Да, спях на 4 възглавници нощем. Задушавахте се? Ме кашлях. Кашляхте? До повръщане. Така. След като дойдохте тук, аз ви дадох билки. Да, дадахте ми билки, дадахте ми за стомаха и за бронхитите, въпреки че казахте, че може и без тях, но аз настоях да ги взема. И ми дадахте и за стреса и направих с лимон, мед и зехтин. Какво стана в края на края? След на четвъртия, петия ден бях друг човек. Разликата е съществена. Да, да. Това сериозно го казвате. Несериозно и от тогава да чукна на дърво, няма кашлица, няма нищо и затова съм при вас тук да ви благодаря, да ви честита новата година от благодарност. Много ви благодаря и аз. Да, разбира се.